Когато имаме човек в семейството, който употребява вещества или е хазартозависим, той поставя най-близките си в една позиция, в която да му помагат, а то е Богът, който изисква. Съзависимия не може да се откъсне от това, защото се включват най-страшните мисли за смъртта на зависимия. Тоест, те започват да принасят към себе си всичките незгоди на зависимия. И че те са личностите, които трябва да ги поправят и те са длъжни. Много често има и заплахи към тях за живота им от самите зависими. Както и от други лица, разбира се. И там вече става още по-страшно. Но съзависимия е много по-страдащ от зависимия, защото той няма и секунда спокойствие, което зависимия изпитва, когато приеме дадено вещество.